Добре дошли в Abnormal Podcast. Продължаваме с интересни гости. Естествено, това го правим, за да предадем повече информация от кухнята на бодибилдинга преди, сега и за в бъдеще. В момента съм поканил много интересен гост, който това е човека, който за първи път видях като истински културист на живо. За мен е голямо удоволствие да ви представя Калин Неделчев. Аз наистина искам да споделя, че първият път, когато, в смисъл, когато дойдох в София и станах студент, нали, веднъж в стола, в студентски град, в стола на четворката, така известния. Влизам, нали, да си взимам храна. Тогава бяха с разни купончета и така нататък. Интересна. И виждам Калин Неделчев. Да, аз не го познавам, но виждам и големи пръстци, един клин така над коляното, потник с изрязана тениска с широки ръкави и с две табли с кумрия и с някакви гарнитури. Мисъл, аз тогава бях, нали, любител, не че сега съм професионалист, но както и не. И това ми направи страхотно впечатление тогава, как, нали, изглеждаш ти. Впоследствие, нали, разбрах за тебе и по състезание, по списание, по вестници тогава. Ами, интересни як... времена бяха. Якичък бях. Добре. Ти тогава си бил студент в НСА, предполагам. Не, не. Аз технически университет съм завършил. Ти си бил в технически университет. Да. Културизма почнах още докато бях студент да го тренирам и да се състезавам. Направил си сериозен прогрес. Примерно това, аз ти говоря за 2000-та година. Тогава кой курс си бил студент? 2000-та вече отдавна бях завършил. Ага. И тогава вече се състезавах. В това бяха най-силните ми години на състезания. 2001-та за последно се състезавах като при мъжете. Да. Между другото, Калин Неделчев е първия професионален треньор, така да го кажа. Да, първия треньор съм аз на състезатели. Тъй като е подготвил състезатели, да. И след това, една година след това и Момчил Милев почна да подготвя състезатели. И тогава бяхме голяма конкуренция двамата. С Момчил? Да. Вие сте били в една категория. Те тогава категориите бяха през 10 кг. Не, като треньори бяхме. А, като треньори. Иначе като състезатели аз бях до 80, той беше до 90 кг. Ние сме... Не сте излизали заедно на сцена? Не, заедно ходихме по състезания. Да, но... да, но не сте били в една категория. Никога, да. И... Та... Но много интересно беше конкуренцията с него. Има там... кой състезател се прехвърлил от мен при него. И той сега ги има после... те неща, нали, като цяло. Да. Пак, нали, се преместват състезатели от един треньор пред друг, просто в момента са повече треньори. Да, голям треньорски двубой беше между двамата. Ти но, си... но примерно ни тогава, освен че тренирахме и се състезавахме на, като класирания на състезателите, ние много наблягахме на медицинската литература. И двамата четяхме учебниците на медицинска академия. Mm-hmm. И, нали, сме... Това не е направило добри. Да. Не е достатъчно само практиката, нали, само да знаеш упражненията. Добре, че не сте чели само патоанатомията. Физиология. Не, с Момчил не сме били мутри никога. Физиология, анатомия. Анатомия, физиология, биохимия, да. И, но задължително ендокринология. Задължително ендокринология. И то не е ендокринологията за медицина, стандартната, да. А за специализанти ендокринология. Това вече е по-интересно като цяло. Да. Но без тези неща абсурд да станеш добър треньор. Нали, може някакви там постижения, моментни, в това натиснал си то, презобил си го, не знаеш ли медицината, или ги повреждаш хората, или... Да, в момента, според мен, доста така си играят с ендокринната система. Малко прекомерна употреба на
и на високи дози стероиди, и на тироидни хормони. Специално за тироидните хормони съм доста така скептичен аз за употребата им. Ако знаеш какво правиш и как го правиш, защото при излизането от един такъв тироиден цикъл, да го кажем, употреба на тироиден хормон, трябва много внимателно да знаеш как да го спреш, за да няма проблеми, нали, след това. Значи тироидният хормон има място в подготовката. Да, той има място. Но това е, нали, от един етап на развитие нататък на културист. Да. Не може на пионерчета да даваш тироиден хормон. Ма те много често при жените ги дават като цяло. Ами дори и при жените, нали, и там има място. Ама нека първо там трябва да са много, изключително много по-внимателно от мъжете. След това трябва много разумно, много разумни дози. И поне от четвъртата състезателна година натам. Не четвъртата тренировъчна. Да, да, да. Нали, тя трябва да е стигнала до някакво ниво, поне до републиканска шампионка. Нали, и тогава вече да се включват сложни хормонални препарати. Да. Нали, не може някакви девойки по на 17 години да ги третират като елитни състезатели. Да, да, има. Те го правят още от самото начало. В смисъл такъв състезателки. Първа година прави се сериозна подготовка хормонална. Както на... Като на професионал. Да, като на високо ниво на състезател. Да. И за тях това е първи сблъсък, първи контакт с такъв тип, нали, подготовка, такъв тип състезание. И това се приема нормално от обществото, в смисъл от средите, от нашото, в които са. От нашите среди. Еми от нашите, в кавички. По-младите, нали, да, по-младите, защото, нали, за мен и за тебе не е нормално, но първи състезания, първи контакт, нали, с тая материя, да го кажем, и, нали, един сериозен протокол с лекарства, като за професионален състезател, което, нали, те го... Нали, това е първи контакт и за тях това е правилно. За тях това е нормално. По 20 кг качват момичета. След тези неща. Цикъл нямат по 6 месеца. Да. По 12 месеца. Това са убийци. Аз не знам как някой баща не е застрелял някой треньор. Еми защото се крият. С твоята дъщеря, ако направят такива експерименти. Не дай се Боже, нали, каквито и да са, да не само, нали, тези, надявам се, че ще имам контрола и доверието в бъдеще и не само на нея, но това са, не знам, може би те го правят от незнание или от опит да се докаже, че са по-добри в сферата. То човек, който не е чел достатъчно медицинска литература, всичко какво хвърчи се яде. То колкото по-малко знаеш, толкова повече си вярваш като цялото. Да. Това е целият проблем. Абсолютно. Ти си от така по-старото поколение, по-стария бодибилдинг, културизъм в България. За мен специално там има, не знам дали новите поколения, по-младите могат да има такова усещане, но за мен специално се крие една мистичност, едно тайнство в тези години на културизма, понеже, нали, и едно вълшебство. Да, защото информацията е била доста оскъдна, но въпреки това, нали, състезателите са били за момента доста подготвени като цяло. Ами, значи поколението преди моите културисти, нали, това са първите културисти истински в България. Те тренираха доста и са първите културисти, които пазиха сериозни диети. Единствено, което е, че още не бяха навлезли модерни препарати. Нали, там си са ползваше... Пропионат. Пропионат, бианабол, дека. Нали, провирона беше вече връх на сладоледа, защото го имаше по аптеките. България? Да. Провирон? Да. Уау.
Не съм го хванал. Смисъл, може да съм може го хванал, но не се е налагал. Не го хванах, но не съм го ползвал. Не, той си е, има си място като препарат. То си има място. Въпросът е и времето, не е само мястото. И те си бяха доста, тренираха много сериозно. Нали, гладуваха доста сериозно и наистина си бяха истински културисти. Нали? Че, какво разбираш по-предните... под доста сериозно? Дай да задълбая малко. Сериозно, нали, че си, нали, нормална схема с обработване на мускула, сериозно натоварване на мускула, с възстановяване, с, нали, класическата схема, веднъж седмично мускул, нали, с обработване на мускула от всички страни. С, добре, но тогава не е имало чак такива уреди модерни, с кабели, с... Ами, щом се правиха, значи... Правиха се ръчно. Не. А, щом те са правили като форма, правиха, да. Значи... Не е било, нали, нужно. Безспорно, уредите много помагат. Да. Нали, внасят една детайлност в... мускулатурата, една обработка, нали, която е допълнителна. Но когато си много целеустремен и много ударен, намираш начин, намираш упражнения, пак я постигаш. Да, нали, почнали сме си на заваряване уреди всички. А като обем на тренировката, като времетраене, може ли да дадеш някакви... Ами, пак е индивидуално това. Нали, сега, примерно, не стоил тренираш много, малко прекалено много. Той даже затова и ръцете винаги са му били претренирани. Не му вървяха. После ще каже нещо за стоил лека му пръст. Да, Бог да го прости човека. Значи стоил много експерименти правиш със себе си. Той четеше фармакопеята и всичко, което... Десета руска фармакопея. И всичко, което му се сториши, че може да има някакво приложение, го пробваше на себе си. И съответно тази информация остана на нас като наследство. Да. Обаче те казваха изключително рядко и много трудно. Да. И точно за, значи, това казвам, има такава загадъчност, понеже по състезанията всеки се крие, примерно, какво еде, кога го еде, какво прави. Значи, моите стари се криеха много. Моите стари някой да ти каже някаква информация, трябва да те е видял, че си сериозен на поне 4 състезания. Нали, че си редовен, да, че си отдаден, че тако. И тогава ти отпусне тоничко информация. И ти 3 седмици ходиш 2 педи над земята. Радостен, че си научил нещо. И много се криеха. Но стоил така, мога да кажа, че доста неща така от него съм заимствал. След това, нали, съм надградил. Но човека много труд си даде, много неща откри. Сега Бог да го прости. Нали, почина човека, ама той никой не е застрахован. По принцип, да. Имаш ли информация каква е била причината за смъртта му? Ами, да. Сърдечна недостатъчност. Сърдечна недостатъчност. Исхемична, най-вероятно, някакво запушване на... Чак толкова тя е. Сърдечна недостатъчност. Да. 3 дни след състезание. Той прекали. Не е хубаво да се говори лошо за починалите, но той не спря да се състеза. Това е, може би, човека с два-три пъти повече състезания, от който и да е друг българин. Той отиде в Америка. Тук се състезаваше всеки сезон, и пролет, и лято, по 3 състезания на сезон. Отиде в Америка и продължи. Прекъсна за няколко години, докато почне да си изкарва достатъчно пари. И там, докато почина, се състезаваше. Да, си спомним последната му форма, която спечели някакво регионално там квалификация за Олимпия. Имаше доста успех. Да. Изглеждаше, задните му пози брутални бяха и бедрата му бяха много добри. Той винаги имал добри крака. Не го мързеше, натискаше ги, тренираше ги.
И той не случайно е първият българин в шестицата на европейско. Благодарение на краката. Защото преди това ги пренебрегваха малко. Да, доста. Дай да се върне пак към по-старите. Мисля, мен ми е много интересно. Значи, да разкажа за другите мои стари. Стоил беше на 75 или 80 кг, винаги състезаваше, повече на 75. На 75 винаги беше шампион. Митко Славов беше ту на 70, ту на 75. Митко Славов от Бургас. Да. Той също е шампион. И така нататък. Да, той също е шампионски състезател. Сега е съдия и е... Да, сега да. Съдя. На 80 титуляри бяха, освен Стоил, като е на 80, Йовичин и Дементиев. Да. Дементиев беше доста умен мъж. Той е учител по математика. Той за всяко състезание си караше един месец на пилешки гърди и маруля. Излизаше от дан. Един месец? Да. Въпреки бианабола, чрез бианабола се готвеше, излизаше от дран на кокъл. Йовичин беше доста корав мъж. Той си беше бандит Самоковски. На 90 кила Иван Тодоров, много солиден културист. Янислав Иван Тодоров от Рус? Да. На 70? Който е сега шеф на федерацията. На 70? На 90. А, на 90. И Янислав Тачев. Янислав Тачев не беше по тренировките. Той с химия си го правеше повече. Аз съм го виждал като ученик. Правеха така по градовете. Бяха организирали някаква такова шоу. И съм го виждал на живо. Нали, тогава съм бил малък, може би. 8-9 клас. Изглеждаше ми брутално як. Той си беше... Да, всички бяха корави. Сини големи пекторали си беше, да. Много широк, така хубава. Всички бяха доста сериозни културисти. Нали? Като изключим това, че на бианабол не можеш да направиш този релеф, нали? Като на модерните препарати. И на пропионат. Абе, един месец на пилешко и на марули пак ще го докажеш. Е, да ли, ама пък тогава губиш малко обема. Да. Нали? А дозировките, понеже... Значи никога няма да кажа за дозировките. Значи това, дето разни тук от нашите културисти ти разправят от много добрите. Понеже аз знам... 3-4 по 250 на седмица. Малко дека. Един дрон на ден. Не, нищо не съм изподелял, честно казвам. Аз и конкретно чак толкова... Не, слушам по разни подкасти. Не съм ги питал. Че разправят, че взимали по 1 грам тестостерон максимум на седмица. Това са пълни глупости. За да се доближиш до световен шампион, си трябва по-сериозни дози. По-сериозни дози. Да. Аз имах известно време покрай един мой познат, и може да се сещаш кой, Алекс Петров, той беше в НСА учеше, направи едно две състезания, той от Петрич, имаше много хубави данни като културист. За една подготовка 2000-та година, мисля, че беше, не, 2001-та, в... Христо Ботев в залата се проведе състезанието. Той участва там с Ивайло Стоилов и Ивайло Иванов. Имаше много сериозен двубой тогава. Бяха и двамата много яки. Андриан тогава участваше. Да, и Андриан също. Той стана четвърти или пети, мой познат. Той ползваше консултациите на Мария Сярова. Да. И така косвено, нали, съм имал контакти с нея. Някъде около 2 шишенца бианабол на ден, знам, че тя е ползвала. Ами... Те бяха тогава по 2 милиграма и половина. По 2 бяха. По 2, да. И по 5. И по 5. Значи може да е взимала 2 шишенца по 2. Да. 2 по 5 малко много ще дойде за жена. 2 шишенца на ден, те колко таблетки са били вътре? 200 милиграма беше от... Сумарно то е от 5 милиграма, значи 40 таблетки. Ага, 40 ми пак, бая.
200 мг. Ами, 400 тя Мария мг. Малко не ги знаеше много. Тя може да... Не знаеш, ама беше яка. Аз съм да е на дърти година съм я виждал. Беше доста... Мария Сярова беше изключително добра състезателка. Да. Ама ние си я готвиха Киро Брада и Стоил. Mm-hmm. Нали, тя беше омъжена за Киро Брада. Нали, след това се развеждат и Стоил си я зубеше. Yes. Не, тя да е знаела какво нещата. Това са някаква косвена информация, която... Но беше изключително добра състезателка. Да. Нали, те тогава Мария Сярова и Румяна Присадова. Те са от това поколение, за което говорим. Да. Те са двете културистки, много сериозни културистки. Направо си бяха корави каки. И... Дай да доразкажа за моите стари, че е интересно. И остана на 90, казах, кои бяха титулярите. Панчо Петров почна при мен, той е от моето поколение културисти. И на тежка бяха Жоро от Разград. Да, Юрий Георгиев. И Цвятко. Цвятко, той е мой набор, обаче беше почнал по-рано да се състезава. Състезаваше с тях. Цвятко е голям мъжкар. Нали, той... Врачанската школа. Почина, да, там всички с огромни ръце. Почина човека, но изключителен мъжкар. 2 години прави турнири във Враца. Той ги организира. Той. Нали, Янислав беше тогава шеф на федерацията. Той ги понагласише малко класиранията. И сега като да му направи жест на Цвятко, че е организирал турнир 2 години подред, го служи абсолютен шампион. И Цвятко се ядоса на сцената. Дали купата за абсолютния шампион на Стоил и отвори плика с парите. Ето той ги беше осигурил и ги раздаде на между останалите на абсолютната. И вечерта, значи той организираше турнир, плащаше ни на всички къде да спим, сме спали без пари и ни правеше банкет вечерта след състезанието. И на второто състезание на дето го направи, вечерта на банкета, събрал тия деца. Ние сме от новобранците, сме по-настрани. Събрал старите кучета там на една маса, защото те, някои от тях бяха и в управителния съвет и им вика да, ей, събрал съм ви на ядене и пиене, искам сега е тук да ми кажете мъжка дума, че повече няма да се правят нагласенки в класиранията. Квото си е, това е. Еми, бън, добре, питаха си дядовия. Следващата година, пак така. И ну, ела на Цвятко. Нали, това с негови пари го направи, всички сме яли и пили за негова сметка. Също нещо направи Йовичен в Самоков. Нали... Аз първият турнир, на който участвах, беше в Самоков 2004 или беше 2005. Не, това беше преди това. Йовичен, да. Помниш, да. А, помни го, бе. Помниш ли? Да, бе, помни го. И... Даже той имаше един... Не, това беше 99-та. Племенник. И 92-000-та, когато той ги плати всичките... За всички плати спането и банкета. Това си като, нали, като прошоу направо си е било. Това е любов към културизма. Не е да гледаш само да измъкнеш. Добре, как сте намирали информация? Нали? Как... Нали, сте пробвали, експериментирали, нали, окей, това в учебниците има, в учебника е направено за нормални хора. Нали, то идеята е по някакъв начин тази информация да успееш да я приложиш, нали, към спорта. Ами учиш се, гледаш старите, какво правят, експериментираш, пробваш и сме... Защото, нали, тогава... И сме напредвали стъпка по стъпка, сезон след сезон, експеримент след експеримент. Ние сме си ги открили нещата. Не са ни дошли на готово. Да, то това е... Нали, след това сме ги предали нататък. Нали, следващите пък, нали, сега тези треньори, които ние сме обучили в треньорство сега, защото примерно аз от моите състезатели...
Те в последствие всички състезатели в един момент, ако решат, нали, почват. Еми да, ама аз на треньорство съм учил най-много Дидо Генев и, и Юли Русев. Защото те са заболекари, медицина и медик, по-на един език говорихме. Да. Нали, моите си знания като треньор съм ги предал на тях. Да. Нали, без да крия нищо. Говорили сме си, с удоволствие сме си беседвали, нали, с часове за методики, за препарати, за какво ли не. И най-интересният от моите стари, разказвам за него и приключвам. На мен ме е интересно като цяло. На 65 кила имаше един Митко от Петрич. Той Янислав си го беше осиновил, тренираше в залата, спеше в залата. Значи то човек, 65 кила, той взимаше по едно шишенце бианабол на ден, 10 клем бутерола и един фурантрил. Това кога преди сцена? Не бе, не. Три месеца на подготовка. По един фурантрил всеки ден? Да. И... той беше много релефен. Ти смяташ 65 кг петричанин на 200 мг бианабол и 10 клем бутерола. Нали? Къв пламък има в очите. Македонски. И то човек, той кола нямаше с градския транспорт. И то човек ходеше с е такъв нож, затъкнат отзад в колана. Леле, майко. Като застане на спирката да чака, хората се разотиват и се връщат за следващия автобус. Верно ли? Да. Смятай какъв пламък има в очите. Ето, какъв нож бе чуя. Между другото, Георги Георгиев, аз имам познатен ли специално от Разград, сега който е комендант, нали, води състезанията дълги години. Той е имал много добра генетика. Изключително добра. И страхотни форми, като цялостна структура, той е висок. И имам познати, нали, които са го гледали по състезания и просто е бил много красив състезател. Да. Много. Висок, с прибрана талия. Да. Значи той мисля, че първи са готви на без на по-модерни препарати. Mm-hmm. Без бианабол. И беше направил много хубав релеф. Нали, изключителна форма беше докарал за първ път така вече. Нали, истински релефни крака. Нали, защото ти няма проблем да се готвиш на бианабол сега. Нали, защото има ароматазни инхибитори. Да. Ама тогава нямаше. Нали, тогава, нали, единствения блокер на... То може да има, ума да не са не, нямаш, запознати. С... Нямаш. Аримидекса го откриха, мисля, че 2001 година ли? Няма? Да. Две. Там някъде, тогава нямаше. Да. И той беше на, при заплати 130 лева, един блистер аримидекс струваше 400 лева. Кай е честно? Сега 15 лева. То трябва целият отбор да се обедини да си купи един блистер да си ги дели там преди състезание. Нали, тогава беше невъзможно, нали, на ароматизиращи препарати да се готвиш. Защото той тамоксифена там блокира малко, ама да, не е също. И... Това е моите стари, много готини хора бяха. И там Ивайло Стоилов. Ивайло Стоилов е моето поколение вече. Да. И той брутални... И пак имаше известна доминация на горната част, обаче. Моите стари имаха едно правило. 1 милиграм бианабол на килограм състезателно тегло. 1 милиграм състезателно? Да. Това е минимума, който трябва да взимаш, за да си як. На 90 килограма, 90 милиграма. Това е минимума, за да си добре на сцената. А какво са ползвали като препарати? На бианабол и пропионат е ясно.
Еми, тогава това нямаше още унадрен. Е, тук там е някой нататък, пропионат от Гърция на Вресен, внесен, но той беше толкова скъп, че реално... И деката, нали, съответно. Е, деката, тя за състезание. Тя за състезание, да. Прави на Плондир. Това беше как, така. Каква е била стратегията с храненето, примерно, и с основен период, защото в миналото, в смисъл в миналото, силно казвам, но и в момента повечето хора наблягат на белтък. Всеки следи, нали, колко белтък ще изяде, за да има растеж. Никой не следи чак толкова въглехидрата и всички, нали, бягат от този въглехидрат специално за изчистване, ясно, ама за основен период. Ами основният период е много индивидуално. Нали, един яде по 500-600 грама ориз на основен период и сиди сравнително чист, да. Друг яде 200. На 300 вече почва става кюфте. Да. Нали, това е колко въглехидрат. Добре. Тоест, това го открихме после, че е свързано и с кръвните групи. Не на 100%, да. Но обикновено е свързано. А добре с прено интензивността на тренировката, включването на кардио. Еми, нали, интензивността им преди почивките между сериите най-вече. Е, нали, намаляваш почивките за състезание, иначе в основен период си е средно 60 серии в час, веднъж на 3 минути. Серия. Я пак, че не можах да те разбера. 20 серии в час. За един час правиш 20 серии. И това не е ли малко? На всеки 3 минути почваш серия. Малко, мисля. Като на краката, нали, малко по-дълга почивка. Малко бавно трениране ли? Да. Ми така сме тренирали и даваше резултати. Заякваше се много. Като повторение в серия? Ами, различно е. Един става уникален културист от 6-8, друг от 12-15. Трети от 15-20. Ми, да, да, доста по-рядко. Да. Но има и от такива от 15-20. Не, специално, защото в момента това, което гледам по-съвременните, значи има разлика, като сложиш растежния, вече като почнахме растежен да почваме. С растежния иска малко повече повторения. Защо? Нямам идея. Що така? Мисля, по-бързо се възстановява, по-качествено мускул, по-издръжлив ли по някакъв начин? По друг начин почва да работи клетката. Метаболизма. Да. Обмяната. Самата мускулна клетка иска повече брой повторения. Защото, нали знаеш, че тогава пък растежния прехвърля клетката малко повече да работи на мазнини, отколкото на въглехидрати. Нали, за да изчерпиш всичкия глюкоген, трябва да дигнеш малко повече повторението. Да. Но въпреки това има си хора, дето си правят осмици и на растежен и са топ културисти, световно ниво. Не, няма правило в броя на повторенията. Един става световен шампион с осмици, друг става с 17. А какви дози растежен хормон? Защото имаше разни хитове. Нали, Дориан е ползвал по 24 единици. Друг казва, че е ползвал по 3, трети по 5. В смисъл, тук е ясно, че с финансовия... 3-5 за Дориан е смешно. Да. Няма да казвам дози, защото ще се самоубият. Финансовата част е естествено, не може да си на трета година състезател и да сложи на Дориан дозите. Да, ма това е проблема, че те повечето, нали, си мислят, че като взимат същите неща в същите дозировки, ще го постигнат това нещо за по-кратко време. Не, не, няма такова нещо. Нали, дигането на дозировките аз го бях смятал горе-долу, мисля, че с 15% на година трябва да се дигат дозите на химията. Да. Нали, вече докато се стигне до дозите, нали, които си за професионалисти. Нали, и то в такъв момент ти ще изградиш мускулатура, която е за професионалисти. Е, да, нали? тя като расти мускулатурата, тя поема химията. Да, тя смисъл такъв, че ти за да искаш да надграждаш, нали, трябва и да
стимулираш повече, защото ти няма как... Е, нали... ти ако седиш на една и съща доза, ти ще излизаш един и същ. Да. Малко по-обработен всяка година. В същото време се забелязва, че преди имаше доста състезатели, които всяка година излизат в една и съща категория, само и само за да вземат медал, примерно. Еми... Него, това се не го реши. Няма... Не според... всеки има амбицията за международен състезател. И дарема, според мен, нали, това е идеята на спорта, да се надграждаш всяка година, да ставаш по-добър. Значи, аз примерно, аз съм бил... Не съм бил топ състезател, аз даже и републикански шампион съм, не съм ставал. Аз винаги съм бил втори, трети. Обаче си го обичам културизма, състезавам се. Нали, виждал съм, че нямам генетиката да... Да. Да, нали, аз ако се бях скъсал от трениране и зобене, ще да стигна до балкански шампион. Нали, което не е нещо. Не е оправдано да изпия химия като за професионалист, за да стигна до балкански шампион. Да, здравословно, нали, не е оправдано. И се състезавах, е така, за кефа. Нали, знаех си, че... То, какво ти кажа, аз... Тренирам, добър съм, много съм добър, ама сега някой са напъни и с по-добра генетика има би. Една година един, друга година друг. Кое според теб ти е липсвало това, че не си се напънал достатъчно? Не, в никакъв случай, аз си тренирах сериозно. Диетата? Генетика. Това е абсолютно, генетиката е предопределяща. Кой до къде ще стигне? Аз обикновено вече мога да им... Един човек, като направи 3 години трениране, мога му кажа до къде ще стигне. Дали ще стигне до републикански шампион, до балкански, европейски, световен. В момента аз забелязвам една тенденция в световния, така да го кажем, бодибилдинг, че липсват високите състезатели. Над 1,80 м. Даже в момента, според мен, тавана е 1,75 м. 1,78 максимум. Ми то не може, високия не може да заякне толкова. Но, да, бе, човека му имаше такива готини стезатели, Маркус Ру, Гюнтер Шилер. Е, Маркус Ру е една кинта човек, бе. Маркус Ру не си. Аз съм го виждал на живо. И не знам, защото аз като го видя до Кевин Леврон и до, в смисъл, Шон Рей, съм го виждал на живо, нали. Кевин не съм го виждал, но пък като ги видя до тях, Маркус Ру е с една глава на тях. И аз си викам, бре, този човек е много висок. Ма той идва в България, бе. Да, той позира след публиката на 2 метра пред мен. Той не е по-висок от мен. Гюнтер Шилеркамп и той беше много висок. Е, той си беше по-висок, да. Нали, ама... И пак е бил в топ 6 на Олимпия. Да, ама пак си беше и финяга спрямо другите. Ей, Лоферинио. Голям. Не знам, той... Нямам идея какъв ръст. Ни доколкото не съм ги виждал на състезание, може би малко по-високо тарно. Ме ми се тру, че е по-нисък. Абе, в смисъл, сравнение с останалите състезатели. Това е друг свят на времето. Нали, той ако застане до сегашните културисти, ще изчезне. Е, така е. Съгласен съм, но въпреки това е много внушителен. Като естествено. Нали, тръгнахме от ръста. Да. За ръста да говорим, че не е възможно на висок ръст. Огромна мускула. Ей, сега, примерно тая година Краси е заякнал доста много. Нали, като той имаш прави, че той не е първа младост вече. Той за една година изглежда очевадно по-як. Много дръпна за тая последната година. Аз ще направи с него нещо. Но пак не е като Олимпията, нали? Е, да. Но е много... Той просто за една година стана коренно различен. А, добре, не мислиш ли, примерно, че ти каза, нали, че предишните състезатели са били по-твърди, по-сериозни корави? Употребата на диуретици не е ли причината за това? Да са изглеждали по-надълбани или диетата е била основно? Понеже... А, твърди корави, корави бяха, яки бяха. Яки. Нали, не е... Няма как, не мога да кажа, че сегашните не са твърди. То просто бяха първите истински културисти. И яки, и релефни. Да. Нали, поколението преди моите стари, те яки, ама едни гладки такива, те се готвиха на извара и фурантрил. Какви да са? А
и бия на бол по 150 мг. Еми, 150. 100, 90, 100, 120, 150. Ми то това е имало на пазара, но както и да е. Мисъл, може би от превантивна гледна точка не са прекаляли с дозировките. Еми да речем, че от 100 мг не се умира. Е, живи са си хората. Със сигурност, да. Да. Аз не знам от колко се умира като цяло. Е, няма да кажа. Защото ще свалят с 20% и ще ги взимат. Да, смисъл такъв, че аз виждам Калин, че той умишлено не споделя. Не, че нали, не иска да ми каже на мене, не го казва, понеже ще го има на в личен качено, разговор, да, ще не мога да кажа сега. В мрежата, да, защото има спекулации. Те пионерчета ще почнат директно да, с тези дози. Да, и младите състезатели започват да злоупотребяват. Да. И което, нали, както той каза, е хубаво да имаш 3-4 състезателни години, за да почнеш, нали, да вече да влезеш в материята и да знаеш, да познаеш тялото си, да знаеш какво можеш да очакваш след нали, различни... прилагане на различни методи, за да стигнеш целта, която искаш. Защото дигането на дозата не е единственият метод да стигнеш до целта, която имаш. Е, няма как да не я дигаш. Да, но не е единственият метод. Но, имам предвид, нали, казах, че съм го смятал. Нали, между 10-15% на година трябва да дигаш. Казвам, че не е единственият метод. Смисъл такъв, че ти за да дигнеш дозата, като дигнеш и процента мускулна маса, ти съответно трябва да промениш и начин на хранене. Еми, дигаш храната, нали, променяш храната. Да, нали, точно за това, нали, пак искам да се върнем. Кое според теб е по-важно, белтъка или въглехидрат? Е, еднакво. Еднакво, обаче в процентно съотношение примерно 2 грама белтък, значи, 4 грама въглехидрат. Само на белтък можеш да станеш състезател. На какво ниво? Еми... защото има значение. Сега... защото и, смисъл, не можеш да идеш 3 кг месо. Смисъл такъв, че те и... Не. Нали искаш да сравним въглехидрата с белтъка? Ми като процентно, смисъл такъв, като значи, процентно само, участие... Само с белтъчини. Да. Нали, има препарати, които работят и при нула въглехидрати. Нали, не всички работят при нула въглехидрати. Зависи за какъв период, да, защото и това има значение. И примерно, ако караш половин година само на месо. Половин година само на месо. Ми, айде да речем 4 месеца и зеленчук и такова, и малко мазнини. Нали, с тия препарати ще излезеш добре на сцена. Не знам, човек, аз съм пробвал прено. Обаче, не говоря за международно ниво. Да. Че на републиканското ще си готин. Защото прено аз обаче, съм... Ако излезеш 4 месеца не ядеш белтък, а само въглехидрати, ще излезеш... пухкав. Не пухкав, смешно. Да. Аз съм пробвал примерно около 20... Това си едно да сравнявам 20 дни. Бензина ли е по-важен за колата или маслото? Аз не подценявам белтъка като цяло, но като според мен, нали, специално за основен период, тъй като гликогена е по-важното гориво за работа на мускула, нали, за синтезните процеси ясно, че, нали, трябва... Той има и добавки, и БЦ-та, и протеин, отделно и месо и така нататък. Но в интервалите по време на тренировка, според мен е окей, нали, кръвта да е наситена и да имаш резерв от гликоген. Задължително трябва да си ядеш въглехидрат. И според мен, специално за основен, не само според мен, да от източници, нали, които ползвам и гледам, въглехидрата е в пъти по-голям, нали, от протеина. И да, нормално е. Да. Само, че при едни метаболизми за основен период въглехидрата е два пъти повече от протеина, при другия три пъти повече, при третия 3,5 повече. Да. Определено е супер индивидуално като цяло, но пък... Аз го казах, има хора, дето ако въглехидрата им е над два пъти повече от протеина, стават шишковци. Да. Методиките, които се ползват по време на тренировка,
в основен и в състезателен период. Няма някакви, няма разлики. Тайни. Нали, в смисъл, след като то си е една и съща база. Тя се предава от поколение на поколение. Е, го виж, виж го това. Фил Хейт, нали, като му гледаш тренировката, тя си е нормална тренировка. Малко по-голям обем. Нали, малко по-малки тежести. Че е толкова нормална, защото Хани Рамбот, примерно, последните от Джей Кътур насам, всичките мистер Олимпия са почти негов продукт. Джей Кътур, Фил Хит, Джереми Буендия. Чак различното на тренировка. Факт е, че са номер едно. Не знам кое е по-различно. Значи, явно има нещо. Сега в момента последната Олимпия започна да работи с Крис Бъмстед последния месец или нещо. И имаше корена разлика. Много ми е интересно, нали, след една година работа, все още, Крис Бъмстед, понеже той всяка година надгражда и изглежда... Да, бе, виж сега, то има много голямо значение... И самия състезател. Нали, колко процента от сериите ще са ти на 8 повторения, колко процента от сериите ще са ти на 12, колко процента от сериите ще са на 17 броя. Нали, повторения. Да. Нали, това са всички, това са много неща. Да. Сега като фаниш, нали, там, като прочетеш, дето са го писали там, методите за стимулация на мускула, нали, дроп серии, форсирани серии, да, супер серии, трипл серии, нали, това са всички, това не са нови неща, просто най-добрият треньор, нали, той, дето сега ги комбинира по най-подходящия начин. Mm-hmm. Защото човек е умен и се е сетил как да ги... Но не е някакво вълшебство, разбираш ли? Не е да тренираш с противогаз. Да, нали, то е ясно, че... Няма, няма нещо сега чак толкова ново. Това са старите методики. Между другото, още... Комбинирани по възможно най-добрия начин. Понеже сме тренили с Панчо Петров в една зала, нали, сентенцията на тренировките на Хани Рамбот е FST метода, нали, който е последните там две упражнения са в супер серия с контракция, стягане на мускула след свършване на серията. Е, нали, т.е. задържане на кръвта. А мен това с стягането и задържането на кръвта в мускула, още Панчо ми го е казал 2007-2008. 20 години, да. Да, обаче като изкомбинираш всичките методики правилно, нали, в правилна периодизация, нали, като почнеш да речем една подготовка, да речем 7 месеца преди състезание, нали, там, колко месеца базова подготовка, колко месеца преходен период, колко, нали, един месец, да, може да имаш някакъв преходен, 3 месеца или 3 месеца и половина, нали, за релеф, нали, като ги изкомбинираш правилните комбинации от методики, правилните... Да. Начин на хранене. Детокс. Вече е отделна наука. Тренирането. Наистина трябва да си доста умен човек, за да можеш да си съставиш, нали, от всички способи в културизма. Нали, това са форсиране, супер серии, трипл серии, базови серии, нали, такива с шестици. От целия набор, нали, така да ги изкомбинираш, че най-накрая, нали, да стане едно съвършенство. Нали, сега този човек го е постигнал. Това не е със смукане на пръст. Това е ясно, че... Трябва да си, нали, умен човек и да го съчиниш цялата система. И тя е супер индивидуална, така че ти трябва да последиш състезателя. Безспорно няма нищо общо между един и друг. Да, факт. Нали, един тренира с шестици, друг с 15. И как ще коментираш съвременните тенденции в бодибилдинга в сравнение с 96-та година и с 2023-та? Олимпията. Ами, значи, Дорли Хейни е само прогрес.
Лихени надолу. Не Лихени, Фил Хит. До Фил Хит. Фил Хит. Нали Фил Хит е черешката на тортата за мен в културизма. А Рони Колман? Рони Колман е динозавър в сравнение с... с Фил Хит, обаче не може. Каква да... е според теб кондицията, дефиницията за мен, на мускулатурата? За мен, ако Рони Колман е динозавър, Фил Хит е тигър. Нали, кое е по-красиво? Динозавър или тигър? Това е лично мое предпочитание. Да, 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 Фил Хит пред Рони Колман. Да, да, да. Много хора са обратно. Много хора харесват Дориан. Да, нали... Други пък харесват Дориан. И са невероятни фенове. Нали, за тях това е върха на културизма. Да. Нали сега, то чубан е пълна трагедия. Мислиш ли, че... То не се знае, да, но зависи от генетичния материал все пак, но мислиш ли, че предстои нова доминация на Олимпия? Специално на Open категорията. Според мен на Classic Physic категорията доминацията започва в момента, нали, на Крис Бъмстед. 3 години ли вече стана поредни 4 Олимпия. Има си доминация определено. Но в момента, нали, след Фил Хит, мислиш ли, че скоро ще се появи доминантна фигура? Така че да направи 3, 4, 5 поредни Олимпия. Не е невъзможно като не е цяло. Не е невъзможно. Но... Това е всичко генетика. Нали, ако някой се роди за това да е 7 пъти Олимпия, ще стане 7 пъти Олимпия. Не е... Въпреки знанията на... Как каза той? Хани Рамбот. Хани Рамбот. Той наистина, аз съм му и гледал. Нали, аз като гледам той на Класик Физик. Да. Бъмстед. Да. Това е съвършенство. Наистина, то човек е прекрасен треньор. Нали, въпреки неговите знания, ако не се появи някой с подходяща генетика, той няма как да... Каквото и да направи. Той, нали, чубан пак, той го трябва. Да, да, да. Виж, че само съзнание не става. Да, но пак за Олимпия. Е, голяма работа. Е, как голяма работа. Е, смисъл, примерно Декстър Джаксън, не знам колко състезателни години направи, нали, вече, нали, спряно, нали, 2008 Олимпията. Декстър Джаксън е една класа по-висок културист от чубан. И въпреки това... Ми, няма нищо, не му е било писано. Нали, винаги е било, имало някой по-добър от него. Така е, така е. Нали, да не се засягат феновете на чубана, ама... А, да, смисъл такъв, че това си е... Всеки си това има... Си е моето мнение, да, лично мнение и поглед към нещата, но пък Калин е врял и кипял, както се казва, и са минали през него и през очите му, и през ръцете му, и през собственото му тяло доста състезателни подготовки и години, така че... Има поглед върху спорта, определено няма как, нали, да се подцени това. Нали, това не са хора, които не са. Това са хора, които са трудили на 1000%. Това е безспорно. Обаче няма ли гена и да станеш първи, пак не е това също. Как ще, как ще сравниш, нали, някой с Христомир? Няма, Христомир е най-високата класа. Това ли е за теб най-добрия културист в България? Още до сега. Може някой да днешен. Го надмине. До ден днешен. До ден днешен, да. Това е, да. След него слагам Митко Димитров. След него слагам, след Митко слагам Добри и Радо. Няма да казвам. Да. Няма да и казвам. Кой преди кой е? Кой преди кой след. Заедно ги слагам. Боян Иванов. Боян, той прекрати. Той можеше да стане. Можеше да стане. Един познат професионалист, не от България, нали, стана въпрос за Боян. Той вика, ми много хубаво Боян, ама за него беда. Той е между чисто като ръст да. и
и рамка, е, не е за 212, не е и за големите. Да. Не достига за големите. Нали, като да. Застане до тях малее, а пък ако свали на малките, ще изчезне. Да, да. Нали, аз съм гледал Боян. Нали, няма тая площ. Не му достига площ. Да. Нали, оня, като застане до него, той съм... Нали, айде, той двамата са яки. Махали Чопан и той е долу-горе на същата височина на Боян. Не е само до височина, той е до рамка. До залавни места на мускулите. Ми не знам, човек, Боян, нали, много красив, примерно, много хубави залавни места. Естествено, той за красота е много красив. Като седи сам на сцената е еднакво добър на другите. Обаче, като застане до тях, нали... Чай сега как да ти го обясна. Примерно, нали, тук имаш едно косно пространство. Да. Преди това. Да. Но това е малко това. Да. Същи мускули, обаче са по-малък. По-дълги. Да, по-малък. Да. Защото, което е по-голямо това разстояние, те са захванати между по-напред и по-назад. Да. Един пример за това. Нали, че... Че не е само до колко си як, ами и до върху каква структура. Да, костна структура. Нали, освен да са ти красиви мускулите, трябва да са по такъв начин захванат, че да имаш и площ. Нали, иначе як, обаче до него он не седи. Той само гръдния му кош е два да. Пръста по-широк. Като сложиш и гърдите вече... Боян е не знам, прекрасен културист. Че е малко визуална измамата, смисъл такъв, че защото примерно е сега го гледам Денис Волф, когато е, нали, не е в състезателна форма, ми не можеш да кажеш, нали, че има някакви страшни заложби на широк гръден кош и така нататък. Гледам го и Кевин Леврон преди да се опита да се върне пак, нали, като отслабна. Не виждам нещо супер различно, нали, в генетиката от да кажеш, че този човек е имал данни за про сцената. Еми да, ама като застанат горе на сцената. Не, като застанат един до друг е различно. Значи там освен да си много добър сам на себе си, сам спрямо себе си на сцената, трябва и да като застанеш до другите и малко да ги покриваш като площ. Като пък тази площ не ти води до разваляне на красотата. Да. Много неща са съвкупни. И симетрия и така нататък. Симетрия, защото Боян има много хубава симетрия, като цяло и на мускулатурата. Безспорно. Боян е много красив. Да, но Христомир наистина е черешката на тортата. Много красив. Много красив, пластичен. Боян координация. Е много, много добър културист. Много красив. Но малко не му достига да би големите. И според мен не е само до време, нали, да му трябва още малко заякване. Според мен просто чисто генетично нямаше как да стигне до тях. Така ли? Да. Виждаш ти. Да. Това е... Да, това е твое мнение и аз със смисъл такъв, че като дългогодишен треньор и... Да. Иначе... блестящ културист. Те много са различни нивата. Е, нали, факт. Много са различни, нали, както са различни нивата, така и все по-добра, освен все повече трениране и подготовка, трябва и все по-добра генетика, за да стигнеш нагоре. Да, факт. Факт. Нали, до едно място може да стигнеш без проблем от там нагоре. Следиш ли ги нашите в момента състезатели, които се опитват да пробият на Олимпия? Ами то кой се опитва? И Валерий Енчев, Валентин Петков. Ами Валерий Енчев е добър културист. Трябва му време. Трябва му време, още не може да се каже дали ще пробие. Не може да се прецени така на този етап.
той на... Радо. Радо... Ангелов. Той е тук последните две години голям напредък. Така, мога да кажа, че са добри, са на едно ниво вече. Сега като застанат след два дена на сцената, ще се види да. По-добър. Не са заставали един до друг. А, заставали са. Заставали са. В Румъния преди две години, мисля, че. О, да. Да, да. Верно, че. Да, тогава верно, добре че... имаше проблеми Радо... нещо с храната. Не, не, той, и не успя. Той Радо и го пиваме май веднъж. Да, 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 Радо го класираха по-напред, но добре, нали, тогава сподели, че е имал проблеми с храната, в смисъл такъв, че аби, се е подготвил имал, нещо. Имал да. Ниво са си. Ами, вече, нали, аз... Нали, сега може па да се обърнат нещата. Нали, според мен специално добре има много плътна мускулатура изградена, но при него самата структура на мускулатурата са много финни, смисъл такъв фибри, детайли и така нататък, и той трябва да е в максимална кондиция, за да покаже максималния потенциал. Мисъл, те тънките детайли при него значи, малко добре, като се качи на Олимпия, трудно излизат. Е, еднакво як и еднакво релефен са всичките. Когато се качи на Олимпия. Да. Да. Нито е по-малко як, нито е по-малко релефен. Релефен. Да, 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 но просто искам да кажа, че при него е много тънък момент. Значи, да успееш, ня... нали, да... Сега това го оправи тая година. Или поне... Да, последно състезание поне не съм го оправи. Аз му гледах снимки от преди 15-ти дни. Значи до предишни години, според мен пак е много мое мнение, защото той е висок клас културизъм. Нали, тук трябва да предупреда, че казвам лично мое мнение. Много е релефен. На 1000% релефен. Много е як. На 1000%. Обаче, е тук каналите, бе. Каналите са му плитки. Да, да, между точно, главите. Точно това искам нали, да кажа, че... Тук съм, няма... Така, другите мога пъхнеш един пръст. Той е... Да, дори по-як от тях, обаче няма... Поне преди нямаше ги тия дълбочини тук да. Между мускулите. Гърба му нямаше тия канали. Другите може си пръснеш, пъхнеш да. Палеца в каналите, нали, на топките. Гледам, че е почнал да го оправя това нещо. Сега ще го видим на сцената. Хареса ми значително точно в това, което му липсваше, има напредък. Дали е достатъчен, ще го видим. Как ще коментираш тук последните разделения на различните федерации, състезатели от една в друга? Нека състезават момчетата. Колкото повече, толкова по-добре. Ще взимат купи медали. Кеф. Състезания, бе, състезания си трябва. Бе. Това е любов към културизма, да се състезаваш. Навреме, ние като се състезавахме, аз понеже много обичам да се състезавам, аз съм се състезавал даже и по два пъти на сезон. Много често. Пролетта 4 състезания, есента 4 състезания. Да. Па и коли нямахме. С влакове сме обикали по да, България. Да, да. Те хората приготвили някой лев да ни дадат. Ние обикаляме, съберем някой лев от турнири. Кефим се, радваме се. Състезаваме се. Приятели сме. Говорим си, сега всички са мразници, че ще гледат лошо. Сега ще е голямата работа, културист. Приказвайте си. Не знам, може би с пълна сериозно се приемат нещата. Еми, то в днешно време всичко са, всеки се приема на сериозно. Това ще ви остане. С приятелите са, приказвайте се. Е, като спрете, ще се събере. Да, той пътищата ще се събере по някакъв начин. Ти за децата, какво е, що е. Какво сега и да се гледат и лошо по състезания. Да. Квото? Това с нагласенията по състезанията и политиката, според мен е... Ами то винаги го имало. Да, това е някакъв въпрос е, нали, да е в някакви рамки. Нали, да е... Нали, да е... Али сега, че направили компромис там един-два състезателя на организатора ги бутнали напред.
окей. Майната му, нали, ако наистина заслужават. Да, нали, ако да, не, са, много ако лично са, го приемат после ако състезателите. Ако наистина са на едно ниво, нали, да. Може да сложиш единия пред да. Другия, някакъв жест. Изключително болезнено е за това, който е, втори. Е губещия. А най-болезнено нали, е да си втори, според мен. Никога не ми е било болезнено, че съм втори. Изобщо... Не всеки се готви да е първи, или не? Аз не ги възприемам така нещата. Ти си го правил за спорта. Аз си обичам да се състезавам, отивам се състезавам, си е окей. Да го виждам, че човек е добър. Е, сега някой път и мен са ме прецаквали боляло. Ма колко един месец после. Пак един месец не е малко, 2-3 седмици. Почна. Ти си в сферата на хранителните добавки, произвеждаш от колко години? От 2007. От 2007. Как се казваше фирмата, бранда? Free Life. Free Life, да. Да. Имате доста на акварена, да, най-известния. Много добър ефект дава за състезание. Увеличава дълбочината. Колко продукта имате? Ами, 8. 8. Сега канела. Последния ми да, продукт. Видях, че... Цейлонска канела. Има ти имаш много един интересен продукт, това калия, който е... Ами калия го спрях, той е много хубав, защото много малко се купува. Иначе преди тренировка действа да. Вълшебно. Пак ще го направя някой ден. Ще споделиш ли на какво се наблегна точно смисъл? Калия какво спомага по време на тренировка? Понеже има момчета ползват и електролити, ползват натриеви соли. Калия, особено при някои хора, вкарва водата в мускула. Да. Защото заедно с калия влиза и водата. И водата. И освен водата влиза и калий, нали, в клетката да, калия е много необходим. Те и всички хранителни вещества, които са разтворени в тая вода, също да. Влизат на нещо. И подобрява храненето на мускула, на помпването, което е от значение, нали, доброто на помпване да. За растежа. Добре, точно това на помпване не се ли получава с по-кратки почивки по време на тренировка? Еми... Защото, нали, смисъл, кое е по-важно? Да напомпиш мускула... Или да преодолееш по-голяма ти, тежест. Ти като си направиш една сериозна серия клякане или гръб, то си да държи това напомпване. И веднъж на 3 минути да почваш серия, пак си да държи. Айде на ръцете му да ги поскасиш малко. Я направи една мечка сериозна. Как ще я правиш по-често? А добре, те по-новите, примерно изометрични повторения, задържане, паузи по разни по самото движение, различни методи. Движение е голямата потия. Примерно аз специално аз го ползвам, да и съм виждал Чарлз Глас често. Абе, може да ти допринесе нещо. Нали? Не, че си... По-изолирано става движението. По-изолирано. Ти ако... Не си се научил да тренираш супер изолирано. Нали, тук говорим за сериозни неща. Нали, абсурд. Ти трябва постоянно да си във фокуса на движението. Постоянно да си в контрол да, не, на пак движението. Има моменти, нали, в които дори когато тренираш сами си такова, нали, някой път като прекалиш с тежестта и, почваш да нали, променеш. Състезател от толкова години. Как ще промениш движението? Някой път с 5 кг да увеличиш тежестта и те се променя. Няма да увеличаш. Какво това е, че те имат желание да дигат все по-тежко. Значи, и методиката това... на Дориан, нали, наличат големите тежести и те всички се стремат към тези големи тежести. Дориан ги прави изключително да, стрихно упражненията. Да, въпреки така големите тежести. Но те това не го виждат. Виждат само штангите. Значи крали марковщината трябва да се забрави, ако ще се тренира колкото виждам. Нали, там задължително не е грешка, че ще направиш две серии на тренировка с по-тежко и с да. неправилна форма на изпълнението. То даже помага. Нали, ама 80% от сериите трябва да си супер чисто изпълнени. Имаш ли някакви контузии като цяло? Не.
Нямаш? Не. Аз съм тренирал винаги супер стриктно. Другото, което е, че на мен ми... Аз най-добре прогресирам между 12 и 15 повторения. А с 12 повторения няма как да се контузиш, ако, да, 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 ако не преш някакви факт залягания там, докато тигаш. Но важно е, много важно е чистата форма на изпълнение. На прецизното изпълнение. Дори като читинга, нали, е, на края пак на това, има... Дори самият читинг трябва да ти е... Умерен, да го кажем. Обмислено, да. С обмислен ход на штангата, да, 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 а не да си като някакъв гърч лист там. Нали, все едно ти трябва да знаеш на какъв процент да ти е то читинг, колко процента да ти е задоволяването, самият читинг да ти е под контрол. Да, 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 факт. Тренирането с партньор... Аз съм лично против. Ама или при някои хора е добре. А с треньор? Той да присъства по време. Ти виси на всяка тренировка. Да. Ако си на професионално ниво, не е нужно това. А, ти ако си състезател, ако ти седи на всяка тренировка, ти чеп за зели не става. Нали, трябва да ти види всичките тренировки, да ти да, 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 грешки. Да, факт. Нали, всичко да знае, че тренираш супер правилно, ама... Сега ти си седи на газа да такова бъде. Това, ако няма мотивация да си направя една тренировка, да, ще му седа да му въра боб. Колко често според теб е хубаво да се сменят упражненията в тренировъчния сплит? Защото, нали, по-старата теория е, че базови, примерно 4 месеца по един сплит, или след това смяна? Значи, моето мнение е, че когато си нацелиш правилната тренировка, може да не смениш. До живот може да не смениш. Мислиш ли? Еми, ако имаш достатъчно фокус и достатъчно концентрация, докато тренираш, ти ще се натовариш с 100%. Да, няма различни тегли на натоварване на мускулатурата, различни влакна. И ти, ако не си направил програмата, ти натовари всички фибри. И сега има много модерни машини, които се усещат по много различен начин. Специално, нали, за... Еми, дали, ама... Нали, ти трябва да си направил програмата така, че да ти натоварва всички фибри в мускула. Независимо по модерни машини или са старите машини. И старите упражнения. Нали, ти ако не си... Ти ако разчиташ, че ще си смениш упражненията и ще си донатовариш фибри, които не са били натоварвани. Въпросът е защо не са били натоварвани. Понеже, нали, аз много обичам, нямам тренировка една с една да си прилича и обичам да правя много разнообразни комбинации от упражнения всеки път. Ти като си тренираш за кеф, ако искаш си ги сменяй всеки път. Не, аз като съм състезавал, пак, нали, по същия начин съм тренирал. Нали, всякото го видя, нали, че има някакъв, примерно, задното рамо малко му изостава. Нали, прегледам му упражненията, видя дали ги прави достатъчно чисти, ако ги прави идеално, добавям му още едно упражнение за задното рамо. Да. Нали, за да стане компенсация. Но, значи, човек, който тренира достатъчно концентрирано и достатъчно съсредоточено, не мисля, че трябва да сменят упражненията. Ако си ги намери, нали, това както му действа. Понеже аз, нали, може би от 96-та година съм почнал да тренирам по-така целенасочено с тежести. Всяка година си викам, вече знам как да тренирам. На следващата вече знам как да тренирам. И до ден днешен в момента си мисля, че все още има какво да науча за тренировките. Не, да няма. Нали, все нещо може да попромениш малко. Нали, все нещо може да видиш някой. Нали, нещо ново. Нали, дет не си го знаел, и сега, примерно, аз преди 5 години Слави Горанчовски, като си беше в силата, нали, видях едно упражнение от него, което не се бях сетил точно този начин на изпълнение, да, и наистина е по-добър от, нали, от начина, да, по който аз го правих.
Да. Нали, да съм го правил 20 години и научих нещо, но почнах да го правя. Да, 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 факт. Нали така, няма, като видиш нещо по-добро от твоето, сменяш го. Ама нали се предполага да знаеш възможно най-доброто. Е, да, би трябвало да си ползвал, да си пробвал, нали, да, да знаеш кое как ти работи. Това става с опит, експерименти и години, тренировки. Е, да, да. Трябва да си, трябва да присъстваш самата тренировка. Нали, не, не да тренираш по мозъка да ти е някъде друго. И, и акъла не е да ти е в това с колко дигаш и дали си герой в залата, да, защото дигаш с много. А това е вече истинския културизъм, не е с колко, да, дигаш. Нали? Да, ти ще тренираш. Тежестта е, тежестта е метод, за да постигнеш по-добра, да, форма. Не е възможно фактор. Най, възможно най-много за, за оптимален резултат. За преценените повторения, които, да, искаш да правиш. Възможно най-много слагаш, ама не, са, не си на състезание по вдигане. Факт. Повечето хора така тренират. Как? Еми как? Само на ум, че някой ще ги види колко са яки. Е, да, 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 това ги мотивира особено доста. Това вече не е културизм. Ти кога го разбра това за себе си? О, още втората година от как почна да тренирам. Една от най-хубавите книги за културизъм, аз имах късмета да прочита още първата книга за културизъм. Още с втората си година тренировки на културизъм за всички, да, на Джананов. Mm-hmm. Той там човек си го описва много правилно. Нали, къде трябва, в какво трябва да ти е фокуса, как да, нали, как да, върху какво да внимаваш, да не се стремиш да дигаш прекалено тежко. Какво? И трябва да четат треньорите. Не, в интернет не е достатъчно. Нали, ровете го в интернета, може да ви дойде някоя нова система, да харесате нов метод, това, но без да си прочели медицинските книги, няма как да стане. Нали, да се назоваваш треньор, без да знаеш, без да си прочел анатомия, физиология, биохимия, ендокринология, това е смешно. Факт. Факт. Не знам, иска ми се нещо да кажем за финал на разговора. Ние можем още доста така неща да си... Финал, обичайте го този спорт. Правете го с, да, любов правете, към спорта. Не си, като идите на състезание, не си мерете кой с каква кола пристига на състезание. Кой ски маратонки и така нататък. Да. Обичайте с културизма като културизъм. Не да мисли, че са факт, хванали Господ. Света е малко по-комерциален напоследък, но и ако успеете, нали, да вложите малко повече душа и сърце и бъдете приятели, в това, което правите. Нали, и ние с други състезатели не са мразете, не са гледайте лошо по състезания. Поздравете се, което е рядко. Аз мисля, че, нали, вече го няма това чак толкова, но аз и скоро не съм ходил по състезания, честно казвам. Може би от около 2017-2018 беше последните... Може и да... Да са почнали вече да се поздравяват. Имаше и такива години, дето са ги бяха, да, лошо всички. Благодаря ти за отделеното време. За мен е изключително полезно и любопитно всеки път да със сигурност ще направим още нещо. С теб тогава ще си подготвя някаква конкретна тема, която да изговорим. За момента... Половина една година поне. Живот и здраве, нали, да наберем и още популярност. Много, нали, нови неща за казване. Надявам се, че сме били полезни. Да. Благодаря ви за отделеното време и за тези, които гледаха до края този подкаст.
Очаквайте следващи гости и се абонирайте за канала Abnormal Podcast и Abnormal Official. Довиждане и до нови срещи.